Къде отиваме, тате? На море? На море? Майки ми и Мара и Андреан ще бъдат на Камари. Да, Чичо кара. После се прибират пеша. Да, Чичо кара колата. Кара, да. Къде е тъпто? Веся, къде ти е топката? Покажи я там. Кой имаш ли? Топито? Кой е това, Веся? Кой е това? Топка? Кажи топка. Тъпто? Топито, тати. Къде отиваме? Да, на море. Да, Чичо кара. Данди? Данди? Аз съм Ани. Как Ани? Леля, да. Как? Той. А кой кара колата? Къде? Чичи къде е? Там. А мама? Там. Тати? А тати? Там ли е тати? А къде е Веста? Там. Това кой е? Веся, кой е това? Кой е това? Да. Леля. Си да. Кара колата, да, Чичи. Кара напред. Веся, кажи, какво правиш? Я питай тати какво прави. Питай тати какво прави. Питай го, какво правиш? Питай го, де. Питай, тате, какво правиш? Ще се пръскаме на слъмърс. Да. Искаш ли шапка, тати? Вземи на тати шапката. Вземи на тати шапката. Йой, не щеш? Няма. Шагаме се обратно на тази. Величко, притвори малко. Значи... Понял, че първата вода от 2 ябета. 7-7. Най-ветрешният ден ще бъде четвъртък. Значи се оди път. Утре няма На да морето. дават дама 3,2, ама в четвъртък 7,7, 36 градуса даже да дам най-топло. 3,7. Абе, топлото не ме интересува. Нека да е събота, обаче... Най-ветровите вода. И днеска вода ветровите от 5,6, но представи се четвъртък 7,7. Морето! А там майстър. Има тати морето. Морето! Там, да, морето. Корабчето къде беше от тебе? Къде беше корабчето, където го видяхме? Бе трябва полезно. Аз? Тъпто? Кой е това? Е, тръгнал се Какво бизнес-станцията. прави стъпто? Някакъв беше стъпто. Айде на морето. Къде е морето, тате? Там. Я го Весто, какво прави в морето? Какво прави Весто? Къпи главата Пий вода. и пи вода. Пий вода, Веста, морето. Този това Така ли няма правиш? време. Как пиеш вода ти от морето? Как пиеш? Как? Я цункай малко. Цункай малко. Ми, тати? После кажи. Кажи море. Като шифлира. Вчера мълчаливе ми в морето. Морето. Човек ми го извади. Я бе сложил шапката на чета. Защо не усети? Ще се усети. Та шопка, кой ми служи на главата, бе, май? Аз не знам кой ти си. Ето го морето. Тежко остро е мен така ми на отгоре. Малко мъничка да шапка. Малко мълничка, да. Глистра. Бистра бич. Има глистина. Тук има елени, няма глистри. Да, тати, къде отиваме? И аз, скарай се. Ей, то Кай днес е неделя и аптем няма да има место тук, знаете ли? Боли, гледай какво става. Скарай гърци се. днес, така. Скарай се. Мисля, че в Сум. Майка им да е Ядоси се се до Днес чичо. събота неделя идват много народ. Скарай се до Особено чичо. път тук Ха. пълно. И аз си отивайте, кажи.
Сега ако обичаш някой iPhone, iPod, нещо намери. Сега ще видиш как ще намериш. Стига с тялката или вече с кълъвчета. Няма място, се връща, няма къде паркираш. Връща ли са? Няма место, не ти казвам. Дай назад там, къде... Вижте, въобще има ли место по плаж? Защо да няма място на плажа? Аз ви как да им на Линдус. Айде им на басейна. Това може ли всеки път? Моля според тук. Къде? Като най-големия бал. Той е с тая бангия, кога ще излезни? Още ви номера на Чичо на прозорец. После Веси. там във водата. Веси, Виж, тати. Веси. Кажи му здравей! Ма после, сега не може във Веси, водата. ме. Сега не може. После, че мама се кара. После. Айде. Ела да правим разходка при лодка. Ела на лодка. Хоп. Я. Стоп. Във водата иска. Айде хвърляй камъчета. Иди вземи камъче да хвърляш камъче. Вземи камъче. Вземи да. Да? Рисува ли весето? Рисува. Детето рисува. Какво написа ти? Какво написа весето? Весе. Какво написа весето? Весела. Весела. Напиши весела. Весела. Весело ще как се рисува в пясъка. Весела. Напиши да... Напиши весела. Весе. Айде рисувай. Вот. Избърса ли ти го дати? Морето го избърса. Какво бъркаш там? Какво написа ти? Какво написа? Весела написа. Пат едно пат. И плува. Виж. Видя ли пат? Пати. Как вика пати? Как вика тати пати? Айде, пати. Хайде, пати го за... Пати, да направим още една пати. Искаш ли пати? Ето, виж. Пичовката и ученцето й. Айде да плува патито. Виж го. Ще молят краката, ма така хлекнала. Айде. Папа. Ето как ги измие тук. Папа, хайде рисувай. Рисувай патата. Рисувай, де. Папа.
Шапката ти по-голяма от тебе, ма. Мама. Хвърли тати, Камъчо, хвърли тати. Камъчо, къде е го? Не бе. Какво направи, Чичи? 5-5 на Чичи. Иди му дан-дан. Сега нали ще иска да се мие? А какво имаш ли? Хвърли на Чичка. Хвърли на Чичка. Хвърли на Чичка. Чичка. Ай па. Сложи му пясък на Чичи, сложи. Чисти пъчка. Къде? Къде го спойка? Иди за камъче. Иди вземи камъче. Няма я. Почуй се. Къде тръгна? Весе, насам, весе. Право се тръгна нашата, виж. Това, тати. Виж ръчичките, пръсти. Кажи на мама къде, какво правите. Рисува на пясък. Няма да те намажа, мама, ела. Къде тръгна пак? Ела така? И се рисува. И водите го убият, нали? Придърват и тя ма продължава. Спри се, ме! Спри се, ме! Тати снима. Ема 1 час е вътре. Не сега влизнал, де ви беше отвън. Айде малко да седи отвън. Майката се обажда. Майка ли? Да. Ай, не слагай тази шапка. Махни. Тя е мокра косата, махни. Я се думам. Айде, тати, да седим тук на пясъка да правим фигурки. Е? Весе, айде излизай.